от еднолични търговци, обичащи културизма във вашия град. На второ място се класира състезателят номер 17 Свилин Желязков. 30 хиляди лева ще бъдат връчени, а те са предоставени от Мотофоя към Габрово, ще бъдат връчени от Христо Денчев, който е състезател на вашия клуб и там. Внимавай да бъде разпределен. И шампион вече някой за всички. Галин Коларов. 50 хиляди лева предоставени от фирма Каталич Севило. За него наградите от фирмата на господин Гайтанджиев, трофеите и Матюр Про също чака за награждаване.